Така. Добър вечер, ще кажа. Добър вечер, приятели. Така, включвам се и с един от профилите ми в TikTok. Сега. Така, ще се надявам хора да споделите малко лайфа. Така. Така. Споделете малко лайфа, хора. Споделете малко лайфа и цъкайте малко, за да може да дигне нивото на лайфа. Така. Ще се опитам сега да открия господин Димитров. И да му пратя покана, да му пратя. Така. Така, тук си господин Димитров, виждам те на линия си, ето пращам ти покана. Така, чуваме ли са? Да. Така. Виждаме ли са? Ами, ще трябва да ти пратя покана и да си пуснеш камерата, господин Димитров. Пуснал съм я. Така, ще трябва да натиснеш върху тази функция, където там изписва запис. Да. Така, супер. Браво. Сега чува се някаква микрофония, ще трябва да намаля някои от телефоните явно. Така. Сега. Така, нека да споделя малко лайфа преди да се съберат хората. Добре, те са новите технологии. Господин Димов, вие там сте по-запознати с тях. Ами, по принцип аз